Ко снимате? Добър ден. Ве? Добър ден, казвам. Добър, ама ко снимате? Е, селото, къщите, оградите. Това е най-старото селище в Габрово. Така ли? То е създадено още в 1500 година преди Колумб Америко. Аз четох историята, три пъти я четох. Преди Колумб Америко Веспуччи да открият цялата Америка, то и село било създадено. Тай напред му викали Каминаро, след това Камино, оттам Чумаците. Чумак, значи на турски Туяга. А къщата на Невена Кокрова е тука. Сега снимате ли? Да. Ами, Невена обичаше да, като дойде вкъщи, да седни там на масичката, да си пием кафенцето, да си говорим. Ами, за много неща. За... Ами, тук е тези работи да ги махнем. Се вижда. За много неща сме си говорили. Най-вече за работа. Човек, който не може да каже, че живее в София. И че е артист. Аз коя съм? Аз никоя съм. А ти кой си? Ти също ли си никой? То вече пусто село стана. То няма хора, има само две бабички и ние си идим от време на време и това е. А Невена кът беше тук, постоянно имаше хора, движение. И такъв човек беше, който не се забравя лесно. Това е местото, където изнесе прекрасната Амхърс. Брат ми правеше 50, имаше юбилей, 50 години, и за да го уважат, Павел, Невена, додоха. Една мъгла пристигнах. Другия ден времето беше прекрасно и Невена на шега казва, аз ще изиграя честна рада. Прекраст от Амхърс. Ние бяхме се разположили тук по едни гради за строителство. Снаха ми разнасяше коняци с бели сладки. Тук брат ми беше сложил един прожектор. Върдахме и джилба валка тук, защото трябваше да има някакво час. И тя изнесе целия спектакъл. От сега се превърна в една видим празник. Не е нужно да пътувам надалеч, за да търся моя рай. Целият го имам тук, около себе си. Към този рай не е нужно да пътувам, защото той е в мен самата. Точно по тази причина пътуването е особено трудно. Изминавам целия път само в сърцето си. Аз обитавам вероятността. По-хубава къща от прозата. Разбира се. С многобройни врати и по-широки прозорци. Тук стаите са като кедри,
през листата им не се вижда. И отгоре вечни тавани небето съзижда. Гостите са най-красивите, а работата ми е тая да разперя тесните си ръце и да прибера рая. Тя ми разбира се. С нея човек не трябваше да говори. Да изговарва се, да изговаря всичко. И без много думи. Човек имаше усещането, че тя те разбира. И по този начин те подкрепеше. Тя беше за нас кумир. Жената, която представи на нашето поколение какво е любов и как трябва да се обича истински. И тръпнах от желание да се докосна до нея. До живата Невена. До истинската Невена. И това се случи след 2 години. В една такава топла есен. В двора ни бяха нацъфтяли прекрасни есени мюзохари. И аз реших с китка от тях да отида при нея, да й кажа благодаря за всичко, което ми е дала, за да ме изгради като човек и като личност, защото аз наистина живеех с нейните роли години наред. Влизайки в двора при нея, видях една обикновена жена. С прасилката, с запретнати ръкави, с изкрящия неен поглед, с онези черни големи очи, топло ме посрещна, като че ли всичко, което беше в този момент, беше това село. С спомените й, с преживяното с приятели тук и с доброто, което е получил от селените, които наистина не я приемаха вече като кумир, а като тяхната Невена. Така я възприех и аз. След като една камера е дошла в къщата на човек, то тя сигурно има намерение да улови онези неща, които биха интересували милиони зрители. Аз имам желание да помогна в това направление и да разкрия истината за себе си, макар че е много трудно. И макар че по този повод са писани много интервюта и са печатани много бележки. Последната есен бях с нея на селото и тя отиваше да си заземи къщата. И тези дни, които прекарахме заедно, ми са един много, много мил спомен. Това момиче работеше от сутрин до вечер. Вече беше оперирана, вече беше болна. Тя не се спря. Тя събираше листа, събираше орехи, правеше купи, плевеше тревата, оформеше лихи. И един ден я виждам, че много цветя имаше при нея, много мушката. Беше си ги приготвила мушката за заземяване и тяхните съдовете, в които бяха мушката, като гърнете, като делви, ги боядисваше на стълбите, наредени на стълбите. Нямаш представа каква красота. Какво чувство за красота и за съчетание имаше това момиче. Всичките цветове на есента бяха наредени по тези делви. Ама седях и гледах и казвам, не може да бъде Невено. Как ти идва да го направиш? Ами тяга, естествено, какво виж как всичко е така. Ето това е. Аз подобна жена с подобна душевност. Човек, не жена, не съм виждала. Тя не беше оплашена. Тя носеше светлинка в душата си. Не успя да преодолее и даже инстинкта за самосъхранение и страха от смъртта. Иначе не би могло да се държи така достойно до края.
Въпросите нямат отговори. Наверно, душата й още броди изглъхналата градина със стъпките на вятъра в окапалата шума. Обичаха я, познаваха я, имаха я за своя. Тя беше посещавала чрез екрана домовете на всички. Тя обичаше да се къпе в тишината, да побягва от житейската суета, да се причиства от зависта и сплетните. И най-вече, за да търси път към Спасителя, защото бе силно вярваща. Това беше същността на майка ми. Лъчезарна, усмихната и винаги ведра и позитивно настроена към всички около нея. Първият ми спомен, знаеш ли какъв е? Как се разхождахме двете в Созопол с еднакво ушити поли от леленини. И аз бях супер горда от това, че аз носех пола същата като на мама. Наистина това ми е първият спомен. Тя? Недена. Уж селото вече беше свикнало с появата на чужди хора, но в тази жена имаше нещо, което буди първичната свежест на селското любопитство. И като всяко любопитство, то стана изходна точка за бъдещи симпатии или антипатии. Докато беше тук, Невена нищо не разказа за себе си. Нито с поведение, нито с думи. Изпечели две неща. Първо, ореол на тайнственост, от клюки и предположения. Второ, неприязън смесена с респект. Селото като колективен любовник се почувства измамено и обидно в предварителните си чувства. И аз изпитах омраза още с появяването. Доста късно щях да разбера, че моята омраза и онази същата омраза, дето хората от векове наричат любов от пръв поглед. Ми като че ли в спомен за близначката. Това е ролята, която най-много харесва. Но не е защото преплете съдбите на героинята и на майка ми, а просто защото и тя много си обичаше тая роля и така. Може би това ми е повлияло малко. А тя наистина води една голяма битка. Както може би всички останали битки, които е водила в живота си. И за съжаление тази беше последната. Ама тя снимки на койца. Но аз не мисля, че я загуби. Много повече бих дала, за да узная, има ли нещо по-велико от любовта и смъртта.
нито един ден Невена, която така беше вече магнетизирала целият театър, ми каза, искам нещо да ти кажа важно, трябва и след обеда свободен ли си, ще бъдеш с мен, от което, нали, се сещате, че ми се преобърна душицата. Но се оказа, че тя ме води в един апартамент, където една немлада дама отварят една стъклена врата и пред мен слагат едно кафе, един топ хартия, на която пише отклонение. Прочетох една повест. Не знам дали беше сценарий или повест, това вече не мога точно да си спомня. Която страшно ми хареса, но аз видях, че това е една женска душа и там другата, мъжката роля е на човека, който трябва да трепти успоредно с тази женска чувствителност, чувствителността на блага преди всичко. Беше великолепно време на чудесно партниране, което започна още от преди снимките с това, че нейната подкрепа, аз не случайно вероятно ви казах това, че тя шофираше сама, тя беше станала вече чудесен шофьор, аз нямах още книжък. За този филм отидох на курсове и като начало двамата режисьори, Тотко Стоянов и Гриша Островски, решиха, че трябва да тръгнем с колата, аз да шофирам, да си говорим за филма и да отидем някъде в Родопите, да продължим да си говорим, не само в кабинетите. По пътя един нов шофьор може да си представите какви грешки може да прави. Двамата режисьори изтръпвах отзад и виха и тя каза, спокойно, само запазете тишина. Седна до мен и заспа. Дойдеше ли ред до общуване пред камерата? И въобще, явеше ли се камерата, тя се озаряваше по друг начин. И тогава, разбира се, и всички наоколо разбраха, че тя е родена за камера. Тя е родена, за да бъде снимана. Валурадев, който беше оператор тогава, каза, бе, Иване, ти виждаш ли, тя е готова, бе, това е едно чудо. Гледай как я обича камерата. Виж, както и да и светна, се е прекрасна. Разбира се, струва ми се, че нейната огромна популярност и това, че тя изведнъж, дето се казва, за един ден покори България, стана с тютюн. И това, че тя изведнъж, дето се казва, за един ден покори България, стана с тютюн. Това стана и тогава директора на киното Георги Йовков. Той беше един такъв човек, че обичаше да говори с артисти и ми вика, Иване, виж бе, аз не искам утвърдена артистка. Струва ми се, че Ирина трябва да бъде и такава, като тази Невена Коканова, такова младо момиче, още не бяха я пробвали. След пробите, разбира се, тя победи и изигра блестящо ролята си. Очудва ли те? Знаем. Не пий повече. Защо? Мисли, че съм пиян? Възможно е. Бях много уморен. Дай бутилката. Искам и аз да пия. Искам да стане като тебе. Да не съзнавам това, което върша. По-късно в Дами канат изведнъж реших, че просто трябва да събера всички звезди тогавашни в киното. Такъв колектив предполага някакви капризи и ревности и какво ли не. Те бяха просто сплотени всички една с друга, за да изиграят по-добре ролите си и като че ли всички до една влюбени в Стефан Данаилов. Такова състезание на тия прекрасни актриси
Аз не съм виждал. Като моята задача беше да разказвам колко интересни са били предишните. Да речем групата на Илка Зафирова и на Борянка Пунчева, майка и дъщеря, или на Данчето Кузманова, или на Мариана, Бог да я прости и нея. Какво става и как интересно си правят нещата, което още повече ги амбицираше. И те самите съчиняваха непрекъснато в каква посока да движат своите героини. И понеже днеска да говорим за Венчето, нашата изненада беше много голяма на екипа, когато заедно с Мария Статулова ни се явиха, в Асеноград снимахме, и двете накъдрени като пудели. Значи, реакцията беше невероятна. Милена дойде в един много тъжен момент за себе си. Току-що беше на снимки починал Шарлето, съпруга й. Тя пред никого не даде да се разбере, че има такава болка. Тя беше спокойна, ведра, усмихната и само в събота и неделя ми викаше: дай колата, искам да отида до еди кой си манастир. И аз бях с колата, тогава взимаше колата и отиваше някъде да пали свещи и да има, да бъде насаме със страданието си, без да занимава никого със своята скръб. Връщаше се отново ведра, на другия ден беше прекрасна, както трябва да бъде за филм. Пуснали са Португали. Ще ме почакате ли за малко? Това не е такси, бе, како? Липсва ми в това как пристигаше запахтяна посред зимата с грамадното куче, ходила пеша от Дървеница до Сточна гара, с изпотени очила. Пристигаше и каже: Мери, аз малко закъснях. Това ме подлудяваше страхотно. Аз го казвам на майтап, но и с, как да кажа, и с нежност към всичкото това, защото никой не може да си представи, който не познава Невена, просто какво излъчваше тази жена. Създаваше се някаква специална аура около нея, създаваше се, как да кажа, един уют, мекота, нежност, любов, която тя е така пръскаше и даваше на всеки човек и на всяко живо същество, на цвете, на животинка, на всеки. И тя е кръстница на сина ми и когато отидахме в Седмочисленици да кръстиме моят тогава малък Йордан, един отец дойде и помоли за автограф на Библията. Ето това е този човек, това е Невена, който може да остави името си на Библията. Я, толкова цветя, откъде ги намерихте по това време? Намерих ги. Открадна ги. А, как така? Е, така. За вас. Много добре знаете да се шегувате. Защо? Не се шегувам. Благодаря. Невена Коконова беше така човек, който не обичаше да надничат по-отблизо в нейната същност. Тя казва: аз на хората съм интересна като актриса. Нека да ме гледат, да видят Лиза в Крадеца на Праскори, да ме видят като Ирина в Чучум, да ми видят другите роли. Не обичам да така. Да ме опознават като интимна същност. Тя е дъщеря на лагерник от Белене, който когато се върнал вкъщи, не могли да го познаят. Нито майка, нито брат, нито самата Невена до такава степен е бил
съсипан този човек. Не са имали право да живеят в София, като едно село близо край столицата. Но не обичаше много да говори, че всъщност майка ѝ е от една така аристократична австрийска фамилия, че значи тя е така по-особена смесица като индивидуалност на Елена Коканова. Така с много голяма неохота казваше, че обича да рисува, рисуваше прекрасно. Дори тя илюстрира една книга на Радой Ралин. Радой Ралин много обичаше и тук сега си спомням, че беше съчинил нещо като така една игрословица, казваше: Америка се слави с Кока-Кола, България с Кока-Нова. Добре, ето аз бих ви казала, че плюс киното и театъра много обичам да рисувам. А сигурно това е моето хоби, както много често се употребява тази дума вече в нашето ежедневие. И всъщност какво е хоби? Нима може човек да има едно постоянно хоби. И не е ли хоби онова, което човек най-много обича да прави? В такъв случай моето хоби е киното и театъра. Елена беше човек, който очевидно може да изтръгва много от своята дълбока душевност и да го вплита, да го вгражда в своите роли. Ето заради това, това не е само много красивата Невена, но това е Невена, която може да усети болката, трагизма, самотата. Защото Невена Коканова всъщност беше един самотен човек. Тя се грижеше за дъщеря си, след като и майка й почина, рано почина мъжа й. Тя, красавицата на България, ходеше с едни торби, които мъкнеше, изобщо се грижеше за бита, готвеше, показваше ни по някакъв път Наско Вишовика, пръстите на актрисата Невена Коканова, които са, вика, пръсти, които белят картофи, които правят най-тежката работа в една къща. Точно в този смисъл. Тя беше един много достоен човек и това нейно достоинство, което тя излъчваше като човек, просто е вградено в нейните роли. То присъства навсякъде. Всичко, което тя прави. То присъства навсякъде. Всичко, което тя прави. Аз Невена я знаех като една голяма българска актриса, главно от един филм, където се целуваше с един небръснат югославски актьор. Става дума за Раде Маркович. И когато снимах с нея във филма «Момчето си отива», това беше втория ми филм, бях още студент и като че ли се имах чувство, че докато снимаме филма, самите ние участвахме в някакъв филм, тъй като нея възприемах като част от киното. И фактически се едно върви някакъв филм, някакъв влак на киното и аз съм се качил на този влак. Разбира се, причина за всичко това беше режисьора Людмил Кирков. И съм разбрал, че когато нещо трябва да стане за хубаво или за лошо, това става и така и този филм стана. Момчето си отива. И снимките бяха 5-6 дни, не повече. Интересното е, че след това, като я видях по улицата и я поздравях, тя не ми обръщаше внимание. Това много ме така ме изпълваше с неприязане, едва ли не към нея.
Но после ми казаха, че тя не е виждала добре, като не носи очила. И това ме успокои. Вече съм го казал, че във филма тя ме е целуна и аз като целунат от Невена Коканова, после не спрях да се снимам в киното. Така че би го пожелал на всички други актьори. Аз много обичам театъра, където направих за пръв път своите актьорски стъпки. И много обичам и киното, заради неговата специфика и масовост. Моето предназначение е да пея. Какво от това, че никой не ме слуша? Може и да ми се смеете. Може и целият свят да ми се смее в този момент. Но аз не спирам да пея. Само това, че си създаден като живо същество, е вече толкова голямо дело, че всичко друго е само допълнение. С Невена се запознах, когато дойде в нашия театър. Когато я видях, аз усетих, т.е. и двете усетихме, че ние ще станем близки. И нещо стана. Какво стана, не знам. От тогава не сме се разделяли. Даже винаги с нея, когато вървяхме по улиците, хората се лепеха повече към мен, мен по-мазнаеха, докато Невена така, тя не обичаше да изпъква. Някакси, тя не се и контеше много. И викам, това е Невена Коканова. Те припадаха се това. До такава степен тя не използваше своята външност, своята слава. Беше много сериозен човек. Може би мнозина не знаеха това даже, само близките и хора. И никога няма да забравя чувството и хумор, това беше върха. Играем Тарелкин, тя не играе там. И аз играя с Калоянчев. Една бивша някаква негова терачка така, чистачка, която има две деца от него. Има, той е забравил, не ще да я види вече. И в момента, в който аз съм дошла да му искам пари за децата и така нататък, те големи вече, а децата играеха две дечица, които бяха нещо деца на някакви служители от театъра. И детето го обличаха, аз играех с такава руска, както рускините, кафтан и как вика това тук, изрязано, широка рокля. И тук играех само с два зъба отпред. Тук всичко се почернях зъбите. И Невена трябва да се направила същата, облякла роклята на момиченцето. И момченцето грабнала Пушкин. Нали го знаете Пушкин, Димитър Георгиев, лека му пръст? И аз в момента, в който викам на Калоянчев, а искаш ли, викам да видиш децата, драги? А искаш ли? Това време иде на Невена. И като ми се озъбила с тия два зъба само в устата, точно същата се направила. Тук в главата за братката, двата зъба отпред, същата рокличка, защото детето имаше като моята рокля направена, същата. И като гледам Пушкин, как пък очите му два, пет минути пред него вървяха, нали помниш? Като се опулил горкия, той е облечен като момченцето, тя всичкото го режисирала Невена. И пристигат двете, двамата. Невена, като рече мама. Боже ми, накъде ние двамата не можем с Калоянчев да ти кажем думата. Третия човек, който беше на сцената, беше Гриша Вачков. Той само се обърна с гръб към публиката. Той нямаше нищо. Ами цялата игра беше между мен и Калоянчев. И той... Спомням се, че само рече така, обърна се и той се сгръпва публиката, аз също яхнах го, уж да го събора, събори го. Двамата взехме стъркареме на земята и да се кикотим като луди. Вена с зъби, с двата зъби, до края издържа ролята си. Толкова смешна стана сцената, долу разбраха ли, не разбраха ли, не знам, че това е Невена, защото тя така се беше гримирала, че никой не можеше да я познае. Толкова беше и хубаво, и смешно, и страшно да не провалим сцената. Напротив, тя стана грандиозна по този начин. Обичам също така да пътешествам. Обичам много и да спя през свободното си време. Много е трудно да изброявам нещата, които обичам. Аз имам един живот, в който ме обкръжава толкова много неща и аз сигурно много неща обичам. Много неща, които не мога да изброя пред вас.
Обичам най-много приятелите си, моите колеги от театър. Вие уж се усещате колко е трудно човек да говори за себе си, но аз съм намерила спасението. Гришела, помагай, моля ти, не мога да говоря сама за себе си. Оставям на него това право. Може би то ще бъде по-истинско. Добър ден, драги телевизионни зрители. Ако не съм вече жива, щом дойдат уния птички, дай на червеношийката от паметните трохички. Не бих ти благодарила, никой не ще ме пусне, но знай, че съм опитвала с моите гранитни устни. Трудно е. Трудно е да се говори за големите хора, когато ти се чувстваш толкова малък пред тях. Някаква необятна територия е тя. Такива светове потъват в нея. И един поглед на Невена Коканова и имаш чувство, че цялата история на света минава през него. Може просто да седиш и да я гледаш. А това почти никой не го притежава. Това е писмото ми до света, който не ми е писал. Простите новини от природата с техния нежен смисъл. Не знам за кого е предназначено. Не ще му видя ръцете, но от любов към нея. Приятели, с лошо не ме съдете. Спомена ми за Невена е свързан с така покритие на възхищението ми при срещата с нея на живо. Бях пред Витис на времето, сега надвис, а тя минаваше на отсрещния ресторант, където сега е Хепия, преди беше унгарския ресторант. Много бързо пресякох и вървях зад нея. Понечех да забързам, за да мога да се изравна и да я видя съвсем отблизо, но колкото повече се доближавах, толкова повече трепета и опасението, че тя може да се обърне, всяваше у мене някакво притеснение или страх. Но вървях през Екох и улица Стефан Караджа заедно с нея. Продължи надолу по тротуара, но след това с нея се спря някаква жена и това му отказа от по-нататъчното преследване. Защо казвам, че този досек е един такъв останал у мен емоционален спомен заради нейното излъчване, което ме е поразило преди това, гледайки я в филмите. Не подозирай един ден. Ще мога да я виждам гримьорната в киноцентъра. Това сияйно лице, което притежаваше, безупречните и черти. И едно такова наглед спокойствие, което изпълваше по особен начин цялото пространство и те караше да притихваш и да стоиш някак си по-мирен, по-смирен. Това е моето възхищение. Незабравимо. Добре дошли в Амхърст. Казвам се Емили Елизабет Дикинсън. Тук в Амхърст аз съм известна като полусмахнатата дъщеря на Скуайер Едуард Дикинсън. Е, добре, такава съм. Сестра ми Вини,
Обича да казва, че съм склонна да бродя във времето. Така че ще трябва търпеливо да ми следвате, както в блужданията ми из миналото, така и в скоковете ми към бъдещето. Да се направи прерия, е нужна пчела и детелина. Пчела и детелина и една мечта голяма. Дори мечтата само стига, ако пчели и детелини няма. Ао е дивна снег. Kad god uzmem u ruke ove fotografije, ja ih imam kod kuće, ne ovako lepe, velike i tako lepo urađene, nego manje fotografije. Kad god to uzmem u ruke, prvo se nasmešim. Mislim, na onaj duhovni način, znate, se nasmešim. Hoću da kažem, to je nešto što podsjeća na nešto što je lepo, što je ostalo urezano u dušu kao jedno bogatstvo, jedno. Jednom reći, toliko ima zla u životu, toliko ima udaraca u životu, da takav jedan utisak i otisak u meni je ostavio taj film, taj moj boravak u Bugarskoj, taj moj rad i druženje sa Nevenom, da se ja samo mogu da nasmešim, do duše sa dosta tuge, što je ona zauvek otišla. Ali kao što čovjek nikad ne veruje u ono što je zlo, a najmanje u smrt. Tako nisam verovao, tako da me to užasno užasno sam se iznenadio kad sam čuo. To je prava reč. Iznenadio sam se, jer bolovao već jesam. Ja sam znao da će ona otići, ali kad je otišla, onda i prva mi misao bila, pa zar ja više nikad u životu neću biti sa njom. Ostao sam tako sam. I onda to u meni odzvonilo. I ja još uvijek ne mogu tog zvuka da se oslobodim. To još uvijek odjekuje u meni. To još uvijek. Ona je bila jedno apsolutno izuzetno stvorenje. Apsolutno jedina, jedinstvena takva. Nisam nikada u životu sreo slično biće. Ja moram nešto da vam priznam. Vrlo Radev, koji je ispao pametan čovjek, on je to ostavio nama dvoma. On je nas odveo u jedan fantastičan pejzaž u selo Arbanasi. To je bila već duboka jesen, zrela jesen, sa belom travom. Ostavio nas je tamo da mi sami namaštavamo kako ćemo. On je tražio od nas da mi vodimo neki tajanstveni, neki ljubavni razgovor, ali
без никаких изричитих. Да, онако као люди кои причају о свему и свачему, а едва чекају да сретну очи, да се насмејеше едно другоме, да, и да констатују да мисле исто. Tako je to počelo i posle to više nikom nije mogao da zaustavi. Zašto? Grozni su. Ubavi su. Viš koliko su grubi i kakvi krivi prsti. Prvo to koje to obikne kod tebe, pjaha te. To je osoben način po koji to raspravaš prsti kada mi daješ ruku za zbogu. Još nisam trgnal. I tako je to počelo. Mi smo smišljali smo jednu ljubav, mada nismo uopšte pričali tehnički ništa o tome, nego prosto smo pričali o svemu. O svemu u životu. Čak i o mrtvima. I više se nismo vraćali iz toga. Znate, da ne budem banalan, ali ako me neko bio u zagrade i disao s vama zajedno, pa kad ga čujete, to nehotice budi sve moguće porive koji postoje u čovjeku. Животът е кратък, нали? А когато един живот е вече изживян, дали ни очаква и друг? Винаги ли съм живяла като в сън или сега сънувам? Аз съм в всяком случай веома срещан човек, що съм срео ню. Veoma sam srećen što sam obogaćen za ljubav prema njoj. Ne mogu da raskažu kak izgležda večnosta. Tja plisk i prijižda kraj men kato more, a tozi svijat je savsem malko ëgalče od večnosta. Pomalko. От онова червено петънце, което остава на небето, преди слънцето да залезе. И затова, нека се държим здраво хванати за ръце, така че да няма отсъстващи. Ако успея да спася едно сърце ранено, аз не напразно съм живяла. Един живот даря ли с облегчение над топлите му рани хлад разлял или помогна да се прибере в гнездото?